Уважаеми зрители, коварен е български език, защото е пълен с двусмислени изрази. Двусмислени. Например, ще го опервазя, може да означава да скува перваз, но също така може и да означава ще направя нещо лошо, което по принцип мъж не прави на мъж. Друг израз, ще нахраня с черпака, може да означава да ти сипя топла супа, но също така и да ти тегля една майна. Затова с нетърпение очаквам да разбера какво точно влагат в израз да опъна палатката певците от новосформираното вокално трио БИК Борис, Силян и Константин! Ей, дупета! Долу нази късетата! В квартала всички я знаят. Питай млади, питай и стари. Колко става, колко силяни. Все агенти сме. Как на светло се преобича. Всеки ден, не всеки натича. Щом излезе, знаем къде е. Все агенти сме. Тя е гордостта на квартала, но защо седи до сега не е била? Не е била. Има всичко, има по много, ама мен не ме е огряло. Що Не дава, Що не дава. Слушай тогава, Палатка тук, тук ще си опъна. Ще те чакам без да бързам тук, тук. Докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук ще си опъна. Да ти пея под балкона. Тук, тук да ти обръсна и да кажеш палатка, па, па, палатка, па, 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 палатка, па, палатка, па, палатка. ей, дупета, много мразим газетата! Изпъртала, що появи се, сетива случайно излиза и след нея става опашка. Все агенти сме. С походка като на котка и с устни топли и вкусни. Како вдигат кръвното всички. Все агенти сме. Ако каже здрасти на някой, 7 дни се хвали с това какъв е той. Какъв е той? Усама е и срамота е, ама мен не ме е огряло. Що Не дава, що? Не дава. Слушай тогава. Палатка тук, тук ще си опъна. Ще те чакам без да бързам тук, тук. Да ми обратиш и да кажеш да. Палатка тук, тук ще си опъна. Да ти пея под балкона. Тук, тук да ти обръсна и да кажеш да. Ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук, тук. Докато кажеш, че не искаш друг. Палатка тук, тук ще си опъна. Да ти пея под балкона. Тук, тук да ти обръсна и да кажеш да. Палатка тук, тук ще си опъна. Ще те чакам без да бързам тук, тук. Да ти обръсна и да кажеш да. Палатка тук, тук ще си опъна. Да ти пея под балкона. Тук, тук да ти обръсна и да кажеш да. Палатка! Аплодисменти за момчета за трио БИК. Здравейте! И за нашия ансамбъл ръководител, Коцето. Здравейте, имате си други микрофони. Радвам се, че са облекли еднакво. Всички са в дънки, с бели ризи. Здравейте. Да, здравейте, да, разбрали сте се. Представете сега, чувствате се като у дома си. Мислехме днес да се облечем. Не е ли добре като трио да сте в по-така кукубент, да речем, винаги са еднакво облечени, както виждате. Това е ансамбъл. Днеска си Какво говорихме. означава ансамбъл? Не, трябваше Коцето да е по-различен, защото днеска празнува Ергенско партия, затова. Какво празнува? Ергенско партия. Какво празнуваш? Ке се женим. Кога бе? След една седмица. Що? Защото съм влюбен, имам си хубава жена.
Имаме Какво си? вече. Влюбен ли? Да. Аз гледам нещо не ти е наред. И така нататък. В кого си влюбен? Извиняйте, момчета, просто такива неща са ми любопитни. Ти женен ли си, бе, този? В жена, господин Трифонов. В жена? В коя жена? Моята жена, хубаво, младо момиче. Нали беше влюбен в друга жена преди? Години наред. И после се смея. Значи Така, викаш, що постепенно любовта с е, годините може да го почва смириш. да изтиват И се влюбят, нещата. изтиват. Да, И изтиват. се влюби в друга жена. Нормално. А тя дали те обича? Така мисля, поне Така мислиш. казва. Тя така казва. Какво вика? Коче, обичам те. I love you. I love you. Браво, бе! Тя да не е англичанка, бе! Може да е американка! Знае езици, Знае езици, нали? Говори на най-различни така. езици, не мога И да след една разбера седмица какво се говори. жените. Къде се жените? В Пловдив. Много хубав ресторант. Пловдив, що? Защото и двамата сме софиянци. И в Намерихме София да се логика. ожените в Пловдив. Да, както изглеждаме и тримата еднакво, така, такава е логиката и за сватбата. Да, що да е разбира се, там. много логично. Днеска имаш регенско парти. Ами да, в едно столично заведение. Какво ще събираме. правиш? Ами между другото, то ми е като участие и в същото време Ти си решил някой лев да изкараш и също Хем да, хем така, хем така. И пак няма, аз разбирам ергенското парти за душевна обстановка, така да се връзат и олигофрени двамата, други приятели. И да Значи се и другите заключиме. приятели също олигофрени. Да, задължително. Това какъвто човек е такива Такива се приятели. събират и приятелите, разбира се. И какво ще правите Усещам, че ергенско? може да станем близки с теб, между другото, много. Ирония някаква, ирония. Какво се прави на ергенско парти, тъй като аз никога не съм правил подобно парти? Аз също не съм правил. Винаги Днеска ми момински предстои- партита съм правил, ако трябва да бъда откровен. А какво се прави на ергенско парти? Сега за първ път ми е днеска. И затова съм развълнуван, не знам как се получат нещата. Момчетата сигурно някакви изненади. Ей, да не сте да минете по тънката, такова. Искам специални подготовки. Аз усещам, че Всичко имате да бъде изненади. точно, нали? Масата е таралеж. Чух, че ще ли да ме вързват, ще ли Да те връзват ли? клетки, голи жени, аз много се притеснявам от такива неща. И аз. Ма то защо съм само на ергенско парти? То по принцип могат да се случат такива неща. Или на тебе само на ергенско парти? Само на ергенски, на тех може би им се случва по-често. Момчета, Да, аз... вие не сте жени двамата, нали? Още не. Моля? Още не. А ти Борката само е се най-напред. мълчиш между другото. Моята жена е тук. Твоята жена е тук, а ти си женен, така ли? Не, сгоден. Сгоден си. Познаха ме мен. Как се прави сгодяване? Решаваш, примерно, купуваш един пръстен и искаш ръката. Взе кой в черква. Не, в черква не. Ние не сме ходили още да искаме моята жена. Тя ви казва, кой ще ми искаш сватбата да иде. Тук до няколко дена, до един-два дена трябва да отидем. Трябва да идеш да искаш. Ти като някакъв ангажимент го приемаш. То си ангажимент, бе, братче, как? Не ми се ходи, ама тук до утре трябва да идем. Ти се едно за болекар ще ходиш. Трябва да идем тук до 2-3 дена. Гълбости, е. Какво значи задължение. сгоден, бе? Поискал съм ръката на моята приятелка. И що не се Вече ми е оженил? годиница. Какво значи вече ми е годиница? Това няма тук, това е само Да, това е измислена фикция. работа. Ами добре, приятелка ми е тогава. Приятелка ти е, добре. Значи вече не сте годиници. Добре, само заради мен. Добре. Само заради мен. Само заради мен искам да ми изпееш как пее нашия приятел Тони Стораро. Айде бе, много бе. Айде, колега. Само заради мен. На ухото, Само на заради ухото, мен. на ухото. Не, на ухо. Не, Изпей моля. го микрофон. Заради мен, знаеш, че ми е приятел и като- Тони Стораро ни е приятел, но заради мен изпей как пее Тони Стораро. Коя песен? ще Така изпее? само, е така да Коя песен? Да те жадувам Да аз. те жадувам аз. Както е, пее Тони Стораро. Айде, моля. Да, те се. леко бъде на ухото, Да, само с ръка. Няма на ухо, стига с по-ухо, ти си вече жене, да. Не се обаждай. Искам, ела тук, ела. Чакай. Днеска пя друга, бе, не да те жадувам. Коя пя друга? Ами изкарай две-три, бе. Да те жадувам аз, да те жадувам, аман, да те жадувам. Това беше за слаби специално. Оси това микрофон. Добре, как решихте да правите трио? Тая сватба не ти се отразява добре. Как решихте да правите трио и защо бик? Значи, Борис, Константин, Илиян и Константин. Б и Б К. и А, К. Аз Борис Шилян се и обади, Бик. искам Шилян се обади, момчето вика, да направим някаква олигофрения. Аз викам, аз съм за. Разбира се. Цял живот правя такива неща, някой път и по-сериозни стъпки имам в живота. Дали дуетни изпълнения, дори някакви по-тъжни балади. Но така се роди. Да, Отидем. никой не беше го правил. Това е така. Първо сборката искахме да правим дует. Да, правиме дует. И Да в правите момент- тройка. Да, не, Дует, не дует, да правим дует. тройка. Но не мога Защото да... това първо сборката искахме да правим тройка. После аз си ги взех момчета. Дует. Да, дует искахме и после така се развиха нещата, че... Трябваше да има ансамбъл Да, ръководител. ансамбъл и- Значи трябва да знаете, че артистичното име е много важно. Сега на мен ми
тръгна, че съм казвам Слави Трифонов, истината малцина знае, че истинското име е Дормидол Страхил Пешев. Нали? Защо не се прекръсти вместо Бик? Ви предлагам Борис Дали, Илян Нали и Кочето Надали. Надали. Коцата надали. Кочето Надали също добре звучи. Ме ми хареса много. Бик, между другото много. И какво стана? Направих си трио, записи това парче. Между другото се радва на страхотен успех. Да, бе, то па стана хит това парче. Какво хит? То, значи, прецедент, наистина, толкова седмици и само... Да, бе, вие, виж как го обяснява. Да, бе, гледай, толкова седмици. Той се едно го мъкне на гърба си, бе. На него му е тежко, бе. Само в ръководител. Толкова седмици. Гледай па толкова стана хит и гледай колко трудно, а? И го мъкне на гърба си. Трудно му е, нали? Мъка голяма. Мъка. То страшно лошо да имаш хитове, между другото. Цял живот ми се случва. Бе, ти от как се зажени, много скромен си стана. Прилича на министър-председателя. Той е скромен много. Не беше, да. Добре, ще правите ли друга песен след като е успешна? Много е логично, но ние не обичаме логичните неща. Мислиме да не правим нищо. Да си изкараме 5-6 години с палатката. Изкараме с тази. 5-6 години с палатката ще изкарате. И после какво даде Господ? После ще падне. Добре, самостоятелни кариери си върват, нали? Вие си имате самостоятелни кариери. В чутовния български шоу-бизнес, вие си имате самостоятелни кариери и също време пеете и тримат. Добре, като ходите по участие, как пеете тази палатка сега? Аз си пея моята партия, момчета съм ги остил да си пеят, да си вият на симбек, на плейбек и така нататък. После обратно. Борка да си пее и така. Хората радват ли се, като слушат? Как не се радват? Даже може да ни нема. Аз ще в Пловдив в едно заведение. Кажи, бате, Пловдив в едно заведение. Той вика, моля ви се 200 човека върнахме. Моля ви се, вика, ако искате не пейте, само се покажете. Вика, може да не пейте, вика, само стойте в дискотеката, моля ви се. Големи звезди станахте. Виж обаче, интересно Георгия, че го разказват така. Едно нищо не, нещата се случват нормално. 200 човека, моля ви, само се покажете. Ако искаш вече само плакати, ви разнасят, бе. Вие влизате и ни изнасят цени плакати, тримата и после си изчезват. Даже го имаше това, пак в Пловдив. Ето, това го е имало вече. Това е оправда. Няма такива като нас. Една дата отиваме на участие, следващата дата не са ни поканили, още му я раздепили така случайно, събрали входи, после те не дойдеха, момчета ни още не знам. Даже аз пеех веднъж в Испания и помня, че имах участие тук някъде в някаква дискотека. Значи той пее в Испания и помни, че има участие в България. Не, писали, че имам в същата дата, в толкова часа в някаква дискотека. Но ти пееш в Испания. Да, аз съм в Испания на участие. Така е, какво правиш? Да. Но ти вече си женен, така че нещата са по-различни за тебе. Предстои да се оженя. Ма не си бил женен до сега? Не съм бил, не. И ти не си? За малко, за 2-3. А ти си сгоден? Не, той между другото, той е най-напред в материала, има и дете, бая го така възрастно вече. Браво. Какво? Момче. Да ти е живо и здраво. Как се казва? Краси. Краси, да ти е живо и здраво. Браво, много хубаво. Ма не се оженя. А що не се оженя? Защото има дете. За какво се женаш, това е дете? Късно вече. Ей, ти си един хуморист си ти. Да те жадувам аз. Кое друго парче пя, бе? Кое друго? Не пя да те жадувам. Вървят ли двама ли? Не. А, кое? Една друга песен. Коя? Пей, бе, вземи микрофона, пей, бе. Да, бе. Коя песен беше? Тонка е лабате. Тони, да не ми се сърдиш после. Защото той Коя е песен приятел на всичките. Добър вечер, приятелю млад. Добър вечер, другарю. Добре дошъл. Дръж малко. Нашият град. Ево! Искам да разкажа само нещо. Преди това искам да питам. Само искам да попитам преди това. Кажи ми сега ти, защо, брато, ходиш с 2 часовника? Защото аз... Не, чакай, бе, тебе ли питам, бе? Ти непрекъснато отговаряш ти. Отговарям за Ти адвокат не си му. Чакай да се ожениш, тогава ще поговориш. Кажи сега, защо ходиш 2 часовник? Първо, че ми харесва, другото... Кое ти харесва? Ходиш с 2 часовник? Да, просто така, че съм добре, харесва. Кой ходиш с 2? Георги Марадона беше. Марадона, да, точно така, ето това ще да кажа. Само че аз мисля, че те му бяха... Той имаше рекламен договор с много известна марка часовници, заради това, че... рекламира. Не, заради това, че на единия часовник гледа какво е времето сега в Съединените щати, когато беше в другия гледа в Аржентина. Какво си ти? Ти какво гледаш сега? Това е ямбулско време, а това е софийско. Един господин сте го попитали... Вица ще ми разкажеш? Да. Стига, бе! Да, бе, наистина. Ако не го знам, ще почепя. Имаш ли скайп? Той е ром.
Кой е ром? Той господин един ром го попита. Да, или ром го попитали. Джаго певеца, Джаго ли? Джаго го познавам много добре, Джаго. Чуй сега Как ти е скайпа? Вика, скайп имаш. Вика, да, жабката. Имаш ли това? За жабката, не за Фейсбука. Фейсбук, имаш ли Как ти е Фейсбук? Фейсбука? Добре. Как ти е Фейсбука? Добре. Имаш толкова. Имаш талант, имаш талант. Фотограф. Имаш какво? Джаго така викаш. Какво? Брат ми не давам фотограф. Искате автограф? Брат ми не давам фотограф. Фотограф не давам. Кръст ще даваш. Какво? Да, стига, ние сме възпитани момчета. Дайте да си кажем нещо мило, хубаво, Стига готино. толкова. Добър вечер. Беше много приятно. На кого махнеш непрекъснато? И така, на хората си. Жена ти ли е тук? Между другото, Коцето като видя, примерно, животни, няма значение какво животно и винаги маха. На животното маха. На всички животни. Не, моля ви, аз махам на вас, не че... Ги Твърте, става просто, че това било като на пари. пътувам овци, На крави, пари това било. махам. Не, да ми върви е така. Момчета, вие трябва наистина по-рядко да се събирате. Това, че се събрали да направите хит е много добре, но иначе внимавайте. Ако ме поканиш на сватба, ще ми бъде много приятно. Добре дошъл. Да, добре дошъл. Тогава 17-ти поканата лично къде ти занеса и кое колко часа? Уважаеми зрители, представих ви моите приятели от Трио Биг!